Да. Точно кухата е тука. Ето на човека. Аз ще дам. Вземи, братле. Вземи да си имаш, бе. Човека бяга. Абе, аз вземи парите, бе. Ето, ще му ги пъхна. А, чакай малко. Чакай да ти ги сложа. Как така няма да ги искаш? Ето, пъхам му ги да ни кажете нещо. Ето, ето го, човек.